Уважаеми зрители, тези дни се случи нещо ужасно, нещо, което накара хиляди млади хора по света да посърнат. Всички, извинявайте, хиляди малки котета, аз казах малки хора, но да приемем, че са котета по света да посърнат. Вижте, хакери посегнаха на профила на Валери Божинов в Инстаграм. Искам да кажа, това са едни безчувствени хакери, да посегнат на най-милото на нападателя, на селфитата му и на епилираните му крака, за да разберем повече за поредната загуба в кариерата му. При нас е Валери Божинов. Здравей, Валери. Здрасти, Чичо Фестър! Къде сте, фолк машини? Яко, пак казвам, братца ми е Ню Йорк. Левски Г ми е Манхатън. Къде сте, бе? Боци Челгарчето, Евгений продуцентчето, Лили Балкона, Турбо, Чалга Джаз Фолк Клуб 7-8 отново отвори врати. Нека да избухнем! Това не е фолк клуб. Какво е? Не е Чичо фолк. Слави, ти си най-големия след Миле Китич. Ти си! Пак казвам, много е яко тука. Аз не бях идвал, ама Кристиано Роналдо ми е разказвал много за Левски Г. Кога пък Кристиано Роналдо идва в Левски Г? Как бе, бат Слави? Роналдо държи един етаж тук до твоя офис. Абе, не си ли го виждал да жули бира с царевични пръчици отпред до супера? Роналдо ли бе? Да. Тук в Левски Г ли бе? Знаеш как се кефи да слуша как... Всеки ден седи тук отстрани и слуша как репетирате тази вашата песен. Коя? Кило горе, кило доле. Това не е наша песен. Как не е ваша? Не е наша. Това е на Миле Китич. Значи, пак ти казах кой е най-голем. Лъжеш. Добре, както и да е. Честна дума, бат Слави, Роналдо го виждам редовно и понеже не ми вярваш, усещам, че не ми вярваш. Не ти вярвам, защото няма как. И знаех, че няма да ми повярваш, затова да помолих Роналдо специално да запише едно видео за тебе, да чуеш какво най-много го тревожи него тук в Левски Г. Пуснете Роналдо. Мишки таки плохо има. Мен ме е страх, аз тук живе първият, страх ме е да пускам деца да играят. От дупки таки дупки влизат вътре. Хапат ли? Хапат ми. Ти какво мислиш? Хапат. Как се борите срещу мишките? Как да се събора? Аз ти казвам, някой път имам едно малко братба, с него спа. Това е измама, бе! Как измама, бе? Измама е! Лично Роналдо! Как измама, бе? Чакай малко. Я го пусете още веднъж, бе. Това е измама, бе. Роналдо да разкаже измама е, бе. за Левски Г. Чакай малко, пусете го пак. Мишки таки плохо има. Мен ме е страх, аз тук живе първият, страх ме е да пускам деца да играят. От дупки таки дупки влизат вътре. Хапат ли? Хапат ми. Ти какво мислиш? Хапат. Как се борите срещу мишките? Как да се събора? Аз ти казвам, някой път имам едно малко братба, с него спа. Това е! Каза човека на първия етаж тук живее. Добре, кажи ти как сега да не говорим за Роналдо. Супер съм, бат Слави. Пак казвам, чакай да те питам нещо. Ако някой ден при тебе дойде някоя хубава засукана гола мацка и ти каже, че ще изпълни 2 желания, кое ще ти е второто желание? Не се занимай с пет сега. Кажи ми за хакнатия ти профил в Инстаграм. Пак казвам, какво да ти кажа? Какво? Това да ти хакнат профила в Инстаграм, това е същото като да не ти хакнат профила в Инстаграм, само дето нямаш профил. Схващаш ли? Не. Профил е като да ти хакнат анфаса, ама отстрани. Добре, ти как се чувстваш? Изглеждаш ми така като разбит, като прибит, като унищожен, като смачкан, като... Такъв ми изглеждаш, разбит. Разбит съм, бата Слави. Защо? Честно да ти кажа, пак казвам. Много ми е тъжно за хакнатия профил. Това е, защото ти е бил скъп, предполагам. Той ми беше като дете. Защото ти е бил скъп, нали? Това не. В смисъл, че Ники Михайлов се гриеше за него. Да. Пак казвам, Ники Михайлов е като Боби Михайлов, само че си има работа. Какви снимки имаше в твоя профил? Пак казвам, имаше уникални снимки. Имах снимка от последния си гол. Черно-бяла снимка. Какво? Черно-бяла. Тогава нямаше още цветни фотографии. Имах и качено писмото, с което ме изпратиха феновете на Партизан, когато си тръгвах. Да? То беше кратко, но съдържателно. Как? В него пишеше "Пичко ти ебем матерно". Така ми написаха феновете. Какво мисли националния отбор, който така не записа нито една победа в квалификациите? За националите финансовия министър Горанката го каза по-добре от мен. Загубихме там, където не победихме.
Аз даже ще го допълня. Не победихме там, където имаше зелена трева и топката се търкаляше между две врати. Добре, ние паднахме от Англия с 0-6. Да. Ако ти беше там, щеше ли да има друг резултат, по друг начин да се беше случило? Разбира се, бате Слави. Пак казвам, ако аз бех играл, щеше да завърши 0-0. Ако бех играл за Англия. 0-0 хикс щеше да е. Добре, а какво мислиш какво ще запомниш от престоя си в националния отбор? Пак казвам, ще запомня, че веднъж за малко да бием. Шегувам се, бе. Ще запомня една тренировка, когато тренера ни събра и ни каза: момчета, като я отнемете от противника, веднага я давайте на ваш съотборник, подавайте си я да се движи, да се движи. Разцъквайте я по двама, по трима най-малко и накрая я връщайте на вратара малката перука. Това е топката, нали? За топката. Не, става въпрос за Николета Лозанова.